Липсата на кадри е основен проблем за мебелната индустрия в България, а недостигът на хора с чужди езици спъва експорта на европейския пазар. Това обясни менеджерът на българския мебелен клъстер Ирина Стоянова на информационна среща с дизайнери и специалисти от бранша в Русе. Ние нямаме кадри, не им се плаща добре, те имат някакви много високи изисквания, никой не ги е обучил, че да имат тези изисквания, т.е. нямат уменията да помогат на фирмите и става един затворен цикъл. Да не говорим, че всички искат да са IT-та, да са менеджери, да работят в офис, никой не иска да строгова, никой не иска да работи на машини. Така че всички искаме да сме управители, а някой все пак трябва да прави мебели. Българският мебелен клъстер съществува от 2009 година. В него участват 25 фирми, а от Русе има един представител. Сред членовете има не само производители на мебели, но и на метали или доставчици на материали. Целта е чрез клъстера да се представи готов продукт, който да отговаря на европейските изисквания. Търсят ли се мебели в България? По принцип в България накупува мебели, за съжаление нивата се разделиха така. Изчезна средата, което е много жалко. И поради тази причина, пазара е много труден. Решаващи времена настъпват и за дизайна, коментира италианският специалист в бранша Мирко Татарини. Той представи най-новите решения и тенденции в проектирането на мебели. С малки парчета, които са направени на 3D принтер, например, можеш да дадеш живот на някои обекти, защото е важно да не изхвърляме нашите мебели, когато са счупени или неизползваеми, а да ги преобразим, като използваме въображението си. Все пак дизайнерската култура се е родила, за да даде важни отговори на обществото. Българският мебелен клъстер досега е организирал експорт в Германия, Англия, Франция, Босна и Херцеговина, Сърбия и Дания. Успял е да обзаведе и университетски кампус в Амстердам, Холандия.